Един шонсон. Мърши. Извинявам се на всеки, който се разпознае, няма нищо лично. То не е за всеки, бате, то не е за всеки. Има любов. Ей. Абе, пичове, не мога да я схвана тая вашата история. Откъде идва тази еуфория на дрогата окови? Ама сте свободни, мега сте нещастни, ама сте доволни. Какви са тия дънки като някакъв чувал? Що си ги смакнал, се едно си се насрал? Може би и щеше се насереш, ма забравих, че нищо не си ял. Пиете и купонясвате в понеделници. Това ли наричате култура, бе, безделници? Чуйте се каква простотия да сторите. Това ли е смисъла, за който толкова говорите? Пиене и павкане, голямата забава. Ма тия кинти, брат ми, кой ще ги изкара? И какво цял живот ще миеш прозорци, ще продаваш на скара, ще просиш цигара, ще му хлясваш на бара, докато живота ти е баш в разгара. Направил си сторис, джаз и панелен блок. Ама колко си дълбок. Докато се усетиш вече на години, как ще се оправиш? Аре бе, кажи ми, знаеш много неща, аре приложи ги. Цял живот интриги, мари ги тия книги. Некои работят, учат и се потят, другите говорят, мрънкат и се мотат. Ей, тапанар, не ми обясняй колко ти е труден живота, че ще бия шамар. Цял ден карате на едни хрупанки, ма имате сила на рейв да подскачате като пуканки. Това ли е то? Бас, там дори маски не мога да се пиеш, защото всички са педераси. На шибания център не остана джендър, дето не е на бендър, лапа по 1000, пишки в секунда. Има повече вируси отколкото в Замунда. Ама коя питаш не е такава, просто е малко луда. Знае ли баща ти какви ги вършиш? Само това се чудя. Ей, мършо, вече ти е късно. Някаква нова мода ли е да си сходи мръсно? Като ги погледна, трябва да си изпера очите. Цяла наука е как тая мизерия търпите. Настори си на природа и ти е много приятно, ма реално си тръгнал, защото ти е хладно. А като почват да ми дават зор за трева, ми иде да извадя Тесла, да хвърлям черва, да бия деца и се гръмна след това. Ма замисли се и ти от живота си какво точно искаш. Извади времето, в което на центъра киснеш, и ще получиш това, което ще постигнеш. Те са щастливи, виж ги как се смеят. Не, те са прости и не виждат простотията, в която живеят. Мърши.